Здраве хора, днес съм ви подготвил едно видео, наречено обезобразено лице на маска. Ще ви покажа най-грозните неща в нея. Започваме. Значи, това е маската. Ще вляза ето тук. Не иска. Добре. Значи, първото грозно е в зъбите, колко са криви. Ама от криви по-криви. Следващото нещо е в носа. Отпред е малко червен и леко крив. Следващото отвратително нещо са белите очи. Толкова са бели с червено, че са отвратителни. Ама просто отвратителни. Следващото. Не знам дали виждате, но на главата отгоре има белек. Ето. Не се вижда много. Все пак вижда се, ама не знам дали го виждате. Следващото нещо е в брадичката. Цепнато и е крива. Следващото нещо. Венците. Все едно има муха по тях. И това ще от мен. Ако сте отвратени от тая маска и е ужасно, докато сте гледали този клип, дайте един палец нагоре и subscribe.